Усмивки, емоции, прегръдки и много цветя. Това е последният учебен ден или поне до сега е бил такъв. Нали? Моя беше такъв. И моя също. А за вас, които завършвате сега средното си образование и тъгувате, че няма да имате бал, мислим с обич. Елате да бъдем заедно на територията на Нощен хоризонт, който ще бъде вашия Нощен хоризонт. Вашата нощ на бала. Подготвихме празнично предаване, посветено на вас, Випус 2020, с изключително музикална плейлиста в първите часове на 25 май. Бъдете с нас, Станислава Кирчева и Мартен Роберто. Парти по Българското национално радио. Забавлявайте се заедно с нас, дръжте се естествено и се правете, че всичко е наред. Очакваме ви.